Здравейте, YouTube! Днес с моя приятел Ливит Кофи оцеляваме в моя Текет сервер. И са кефиме, като цигани на баници, защото толкова много се мъчихме и най-сетне стана. Аз се мъчи! Да, брат ми. Знам, че ти съм. Извинете, само да оправя лакчето. Чайте. Готово. Така, сега... Добре, брат ми, наде фащаме сега пътя. Накъде бе, брат ми? Да знаете, това е Текет сервер. Има всички модове. Ще пейсна IP-то. То май беше с Real IP, защото нали ти го правим. Да, с Real IP ще го пейсна IP-то в описанието. Забравях, аз съм Станислав Калчев в YouTube. И днеска ще направим първи епизод на Текета. Започваме от начало с това. Там с, не знам, 32 даймонт ли беше. Не съм сигурен. Ето, както виждате, 24 страници имам. Човек, вече имам 24 страници. Ай, събирай дърво. Добре, колко ще ни трябва? Доста. Добре, сега. Тъй като трябва да имаш хипер голяма къща. Защо? Защото знаеш колко машини се слагат през къща? Ой, човек, И това... по-нататък ще направим такова една зала с машини. Добре. По-нататък, това ще е поредица от колко епизода да бъде? Предложи колко епизода, ти предложи. Колкото направим? Не предложи една бройка, предложи. Да е малка обаче. Станови, то са много забави. Гоним. Добре, ма кажи бе. Покарам за слънце. Кажи колко, Ари. Ами не знам. Малка бройка. 32 епизода. Значи 64. Умножавам по 2, защото нали аз искам 32. Айде, един стак епизоди ще направим. И кой е? Един стак епизоди? Прав съм си сега. Ама бе трябва правим. Добре, аз събирам дърво за материалчета. Идвай. Колко материала ти трябва? Аз имам дърво, аз имам. Не знам къде има. Да, ти преди да влезеш аз се събирам. Ние имаме и мип-мап. Мини-мап. Идваш ли? Сега последно чупя. Ти колко дърво имаш? Ами сега ще кажа. Да изключим то миниатюра. Това стака е 38 и 31. Аз ще го направя на репейс, да знам някои неща, защото се изда някои неща как се прави. Човек, аз си изключих това. Кажи го. То мани и тем са. Аз ще прави неща. Това дърво какво е, бе? Рубър. Рубър фейс. Да, не го чупи него. Абе, къде си, бе? На едно дърво. Търси място за къща. ТП Окон 971. Да, само един чинч ползвам. И да, и той ще бъде този. Нашия верен приятел. Телепортера. Стани? Значи сървъра ще бъде за колко ден? За 50 човека, айде. Не, за 64, айде, колкото ще са ни клиповите. Огледай района. Ти на каква мъгла играеш? На нормална. Но ясна мъгла на виждането там. За да мога да виждам някакво нещо. На нормал, на какво? На нормал? Колко да виждаш, нали, от поле? Те викаш, че ти лаги от там. Да, преди ми лаги, защото беше с хамати. Я чай искам да вя нещо само. Намерих бамбук. Те още повече ми помага. Папур намерих, папур. Така, Направо не можете да си представите колко са кефихме от начало. Като стана.
Къде отиваме, бе? Ниво е да си правим къща. Дай, раздели ги на две дърветата. Паднаха ме. О, и още един. Да направи ли без монстъри? Не, успей. Всъщност това е по-готино да оцеляваме. Без монстъри. Не с монстъри да оцеляваме. Искаш ли като направим къща да няма монстъри, моля се? Не, айде бе, човек. Айде да бием кралиците. Добре, убивай. Тъй, едната кравичка вече замина. Да знаете, Аз едната я бия с стреличка. Тинко, аз без да искам си читнах левел. Ма няма го ползвам. Кой левел? 533. Няма да го ползвам спокойно. Той без стои няма в какво да го ползвам по-скоро де. Защото ние докато не вземе Enchanting Table, What the hell? Намерих юрениум, направих такова нил. What the hell, пак аз вече имам 7 пържоли от крава. Аз намерих 2 юрениум, може да направим нил. Но трябва да съберем повече юрениум. Оф! Стани, ела. Къде си? Сега. Да ме направиш на слугичка. Оф! Оф, аз какво съм мъча, бе? Айде. Може в това видео да има лек лаг, ще проверя защо е бил. Нали, лага. Не знам, би трябвало да няма, ама... Чакайте малко. Направя така. Стани, ще си дам една чест да я направиш. Е така. Ако ще го дам веднага, ще знаеш какво направиш. Знаеш се работа, Стани. Да. Винаги това е моята работа. Колко? За печка ли? Да. Еми, аз съм готов вече. Остань, не! Аз ще правя къщата, бе. Ето, бе. Али, аз ще запоря с дил. Крипърче. Дай ми крафтинг тейбъла. Бързо прави меч, бе. Чакай. Ма меча на мене ще го дадеш. Що ти бе стои, аз ходя да копам. Не. И ще ме предпазваш ли? Ето така мразя, аз ще го шибам с кирката, не ме пука. Там. Фърляй ми меча, бе, брат. One shot kill. Ето да ти дам пържолките. О, куче! На тебе пригнес там, дето ти на настройките на тъмно ли ти? На Брайтнес. Да. Намерих купа. На колко ти направено? На Брайтнес. Бригн, нали? Да. Човек, намерих доста кул. Цели 13. Как да не се очудиш? Какво ще снеси едно и да го крадна. Да дойде ли да предпазвам? Едно за магония му. Сега ще го нашаря аз. Къде? Емералд! Той не е емералд. Какво е? Юрениум. От него се прави нил. Помощ! Ти на моя приятел ли, бе? Ти ли, бе?